Добро утро, Бургас! Понеделник започва сутрешния блок на телевизия канал 0. 26 април е днес, деня след Оскарите, които бяха връчени на тържествена церемония, 93-та поред. Нашата Мария Бакалова не успя да грабне Оскар, но твърде рано и е, може би. Ожена обаче огромни успехи, прекрасните думи на брат Пит, който връчи наградите в нейната категория. Той каза невероятни неща за нея, така прогнозира едно невероятно бъдеще, каза, че има страхотен потенциал и я сравни с самата Мерили Моро, не напразно. Тя беше много красива. Стилистите пък я определиха. Знаете, сега ще има и такива класации, като една от най-добре облечените, с невероятен тоалет. Въобще думата невероятен за всичко може да важи по отношение на нашата бургазлийката Мария Бакалова, която блестя тази нощ, нощта на Оскарите. Много красива в сравнение с това, което показва във филма, където трябва да играе едно съвсем различно същество, дошло от една примитивна държава, тя наистина изглеждаше звездно. Звездна нощ, след малко, още малко за Оскарите. Звезден и добро утро, Бургас, разбира се, в кръга на шегата, тъй като имаме депутат тази сутрин. Димитър Найденов от Демократична България ще бъде тук с най-актуалното, което се случва в парламента. А темата най-общо съм нарекла Страстната седмица на парламента. И за това има наистина голямо основание. Днес е понеделник, страстния понеделник, първия ден от Страстната седмица до Великден, мъките на Христос. Дали ще бъдат и мъките на парламента, както и за много други неща, ще говорим с нашия гост, депутатът Димитър Найденов. Останете с нас, имаме и преглед на печата, както и, разбира се, спортната ни рубрика «Полеопитното от спорта» с Есмера Ибрям. Няма да пропусна, разбира се, да я попитам и за Оскарите. Започвам с новините. Разбира се, започвам с Оскарите. Земя на номади е големият победител на 93-те награди Оскар на Американската академия за кинематографично изкуство и наука. Лентата се съревноваваше с Манк, бащата, процеса срещу Чикаго 7, момиче с потенциал, Юда и черния месия, Минари и беззвуци в живота. Това е безпрецедентен триумф за филм, режисиран от жена и с жена в главната роля, която беше и избрана за най-добра актриса. Франсис Макдорманд грабна Оскар за най-добра актриса за ролята си в Земя на номади. В категорията бяха номинирани и други великолепни актриси и звезди, както и, разбира се, Мерил Стрип, Дениел Де-Люис и Джак Никълсън грабнаха по три награди Оскар. И Франсис Макдорманд не на тези награди, Франсис Макдорманд се изравнява с тях с тази своя победа. Антони Хопкинс е другия голям победител за главна мъжка роля. Нашата Мария Бакалова не успя да грабне статуетката, но пък обра така любовта, симпатиите и надеждата на Холивуд. Всички казаха прекрасни думи за нея. Сега да видим още малко от това, което очаквахме като прогнози, като това, което ще се случи. Величествената ЖП гара Union Station в Лос-Анджелис посрещна тази годишната церемония за наградите. Зданието беше украсено с характерните статуетки на Оскар. Тази година надеждите на България бяха съсредоточени и цялата ни любов върху бургазлийката Мария Бакалова, която можеше да спечели статуетка на косъм от нея се размина тя и пак казваме с прекрасните думи на брат Пит, който връчи наградите за поддържаща роля, актриса в поддържаща роля, за участието на Мария Бакалова в Борат 2. Да видим още. След като пандемията от коронавирус нанесе удар на сезона на наградите, Американската академия за филмово изкуство и науки избра да направи нещата по различен начин тази година.
интериора на Union Station са поставени прочутите статуетки Оскар, но в човешки ръст. На церемонията ще бъдат допускани гости, режисьори, актьори, сценаристи и по един придружител, но всички ще бъдат разположени в основната зала, съгласно протоколите за безопасност. Въпреки намалените мащаби, редица знаменитости, включително Зендая, Харисън Форд и Рита Морено, ще се появят наживо в Union Station с определена цел, като представящи, номинирани и наградени. Разбира се, кинотеатър Долби също играе спомагателна функция при награждаването, но в основната сграда ще бъде ЖП гарата. Продуцентите на шоуто ще използват естествената светлина от огромните прозорци в основната зала, преди слънцето да залезе по време на церемонията. Ще има и допълнително изкуствено осветление на масите за гостите, които ще са едва 170 в основната зала, според санитарно-хигиенния протокол заради COVID-19. В Долби театър има 3400 места. Тази година българските надежди за награда са големи. Мария Бакалова е номинирана в категорията актриса в поддържаща роля за филма Борат 2. В очакване на Оскарите беше темата, но репортажа е от снощи, а през изминалата нощ наградите вече бяха връчени, всичко е ясно. Разбира се, подробности и още кадри от великолепната церемония на червения килим от нашата великолепна Мария Бакалова очаквайте в новинарските ни емисии днес. Сега поглед към празника, който пък ни очаква в края на седмицата. Днес е понеделник, първия ден от Страстната седмица, който ни води към Великия ден. Бургас посреща Велик ден с пасхална служба и тържествен концерт. Службата ще бъде отслужена от негово високо преосвещенство Сливенски митрополит Йоаники и Бургаското православно духовенство в храма Свети Свети Кирил и Методий по традиция. А службата започва в 23 часа. Да видим при какви условия. Община Бургас е предвидила, както миналата година, мерки за безопасност на присъстващите. Осигурени са стикери, които да указват на каква дистанция да застават гражданите, както и места за дезинфекция. В празничния 2 май бургазли и гостите на града ще могат да се насладят на концерт с участието на хор «Родна песен» с художествен ръководител Милена Добрева, хор «Милка Стоева» с художествен ръководител Светла Стоева и хор на фолклорен ансамбъл «Странджа» с хор майстора Атанаска Бонева. Той ще започне в 11 часа в културен дом НХК. Програмата продължава на открита сцена Оклива в 12.30 часа с фолклорен поздрав от фолклорен ансамбъл «Китка» с художествен ръководител Мария Маркова Халачева. Традиционният парад по повод Деня на храбростта и българската армия с военнослужащи, многобройни блокове от военни формирования от страната, военна техника на сухопътни войски няма да има. За втора поредна година, това съобщиха от Министерството на отбраната, проявата по повод предстоящия празник са сведени до водосвет на знамената, светини, тържествен марш и демонстрация на авиационна техника на военновъздушните сили над София. Решението е взето заради превенция от разпространението на коронавирус. И другото важно, какво ще сложим на трапезата за Великден? Комисията за защита на потребителите и Българската агенция по безопасност на храните ще извършват съвместни активни проверки в търговските обекти в цялата страна. Проверките са във връзка с предстоящите великденски празници, за да бъдем спокойни. Институциите ще следят и за предоставянето на пълна и вярна информация за продуктите, а КЗП в рамките на своите функции и за условията на сделките при промоциите и намаленията. Потребителите масово предпочитат български хранителни продукти и за това ще се следи за правилното означаване на техния произход. С особено внимание ще се следят стоките с етикети на биопроизход. В съответствие с действащия регламент на Европейския съюз, храни с означение на опаковката «Био» и «Еко» могат да се продават само от сертифицирани производители и търговци. Във връзка с наближаващите великденски празници, ето няколко съвета към потребителите. Да избягват да пазаруват извън търговските обекти, особено когато така наречените амбулаторни търговци предлагат хранителни продукти. При обявени намаления е добре да се сравняват цените на стоките, като направят проверка в друг магазин или в интернет. При пазаруване на хранителни стоки от интернет могат да върнат само продукти, които са с изтекъл срок на годност. Да подхождат много внимателно към купуване на стоки, които се предлагат в социалните мрежи.
И една полезна информация днес, 26 април, понеделник. Булевард Демокрация отново ще бъде затворен, ще бъде положен износващия пласт асфалт, западното платно за движение на булеварда от страната на комплекс Братя Миладинови в участъка от улица Дунав до улица Генерал Гурко. Вижте подробности. Платното ще остане затворено за автомобили до 28 април сряда. Движението ще се осъществява двупосочно в източното платно от страната на комплекс Лазур. Ще се наложи временно затваряне на кръстовищата на булевард Демокрация с улица Генерал Гурко и булевард Сан Стефано. Като подходите към тях от страна на участъка в ремонт ще бъдат преграждани, а автомобилите насочвани по обходни маршрути. За обслужване на пътниците от съществуващата спирка, автобусите ще спират в активната лента за движение. И сега поглед към другите новини. Вече 8 години в Центъра за обществена подкрепа функционира така наречената синя стая. Това е помещение, специално използвано при щадящо изслушване на деца, които са станали жертва или свидетели на насилие или някакво друго престъпление. Най-срещаният вид насилие е емоционалното. С него са се сблъсквали близо половината от анкетираните. Най-често децата стават жертва на емоционално насилие в училище и много рядко вкъщи. Психически тормоз в общността пък са преживели 1/3 от момчетата и 25% от момичетата. Едно от всяко седмо дете съобщава, че е било жертва на онлайн тормоз, особено чрез социалните мрежи. Физическото насилие също е често срещано при децата. Всяко трето от тях е станало жертва на тормоз вкъщи, училище или общността. По-често на физическо насилие са подложени момчетата. У дома децата стават жертва на родителите си или братя и сестри, докато в училище на съучениците си. Едно от всеки 6 деца и млади хора споделят, че са били подложени на сексуално насилие в детството си. И една тревожна статистика в тази връзка – 47% или това е всяко второ дете до 18 годишна възраст е преживяло някаква форма на насилие. Това сочат данните от първото представително проучване по проблема у нас. До сега не е имало такова изследване. Имаме технически проблем с този репортаж. Сега продължавам с едно много приятно тържество, в което в истински празник на карате Кюкушин се превърна държавното първенство за 15-та година поред в Бургас се проведе първенството по карате Кюкушин за деца от 4 до 15 години. Домакин на турнира е спортен карате клуб Кюкушин Спирит. Да видим оттам. Отново Бургас и спортна зала Бойчо Брънзов бяха арена на най-добрите състезатели от цялата страна по карате Кюкушин. Домакин на 15-то първенство за деца от 4 до 13 години бе спортен карате клуб Кюкушин Спирит с треньор, двукратната световна шампионка по ката, сенсей Гергана Апостолова-Костова. Тази година ще вземат участие 115 състезатели. Смятаме, че сенсеите, треньорите на клубове са се представили добре и са подготвили своите състезатели, включително аз мога да кажа, че от клуба Домакин Кюкушин Спирит Бургас, който се подвизава в спортен център Аякс, ще вземат участие 43 състезатели от възрастови групи от 5 до 13 години включително. Държавното първенство по карате Кюкушин се провежда с подкрепата на община Бургас. Тук днес в залата виждаме преемственост, различни възрасти, хора професионалисти и бъдещите шампиони. Тези, които са тук пред мен, това са хората, които са нашата надежда и нашето бъдеще и ние ще продължаваме да помагаме за това. Каратето е един изключително интелигентен спорт, спорт, който галява, спорт, който дава. Турнирът в Бургас е един от най-престижните в страната. Най-добрите състезатели на Тепиха от днес ще вземат участие на Европейското първенство по карате Кюкушин през ноември. Това състезание е и квалификация за евентуално бъдеще Европейско първенство, което ще бъде през ноември месец. Надявам се лицата да се сбият наистина добре, да покажат своя дух, характер на татамито и разбира се, това трябва да бъде един наистина хубав празник за тях, защото край на краищата важно е бъдещето на България. И ние сметаме, че по този начин развиваме децата в едно добро
за едно добро, което в по-нататък, разбира се, да бъде добро и за България. Повечето от децата споделиха, че силно се надяват на големи успехи в този спорт. Аз избрах да тренирам този за спорт, защото ми харесва, защото мога да се защитавам, когато някой ме бие. Защото е много хубаво карачето и ми е много приятно. Този спорт ми харесва и според мен е най-добрия в света. Харесва ми карачето. 10 клуба от цялата страна взеха участие в 15-тото държавно първенство по карате Кьокушин. В турнира имаше представители от Бургас, Варна, Пловдив, Провадия и други градове. И накрая прогнозата за времето. Ще се затопля още. Хубаво време се очертава за Великден. Въпреки облачната и мъглива сутрин в Бургас, по Черноморието се очаква времето да бъде слънчево, а температурите ще се повишават още 18 до 23 градуса. В сутрешните часове видимостта за кратко намалена, ще духа слаб до умерен вятър с южна компонента. Максималните температури ще растат 13-19 градуса по Черноморието, в останалите райони от страната на места ще има и до 23 градуса с умерен вятър. През нощта срещу вторник отново ще се заоблачава с по-често значителна облачност. Може и да превали дъжд, но температурите остават високи. А много рядко се случва по Велик ден да не е много студено и дъждовно, като че ли този Велик ден ще бъде точно такъв, но за сега сме все още началото на страшната седмица. Останете с нас за кратък преглед на печата и непременно вижте интервюто с Димитър Найденов от Демократична България. Депутатът е за малко тук в Бургас и ще отпътува отново за заседанията, които започват днес. Страстната седмица на парламента ще проследим заедно. Какви са очакванията, надеждите и прогнозите. Продължаваме в предаването. Добро утро, Бургас. Продължава с темите от печата. Водещо заглавие на вестник Труд днес, понеделник, 26 април. Разбира се, свързано с работата на парламента. Предсрочни избори през юли ще са кошмар за предизборна кампания, признават политици. Тоест няма да има време партиите и коалициите да проведат предизборната си кампания и да се обърнат към хората. Слави нямал правителство е всъщност основното заглавие на вестник Труд. Инструкции от спонсорите очаквали в Има такъв народ. На прага сме на политическа и парламентарна криза са другите акценти от тази водеща публикация. Слави Трифонов нямал готовност да излъчи правителство без последни инструкции. Пред Труд от ръководството на политическите формации признаха, че гледат с нарастващо безпокойство абсолютно формалното забавене на връчването на мандат за втората политическа сила в 45-тото народно събрание. Премиера Бойко Борисов е казал, че президента Румен Радев мотае мандата, за да тече задкулисието. Всички се обиждат на задкулисие, като че ли в този парламент. Пак казвам, непременно проследете интервюто с депутат. Имаме тази сутрин на гости от Демократична България Димитър Найденов, с който също ще дискутираме, ще анализираме ситуацията. Най-вече той, разбира се, от мястото, където започва и страстната седмица на парламента, тази седмица, която предстои изключително решителна и изключително многозначима за това, ще има ли избори, кога ще бъдат те, ще успее ли някой изобщо да направи правителство. Знаете, тук по-саркастичните коментари на доктор Борислав Цеков, редовни на страниците на вестник Труд. Изборния кодекс и други дребнотемия, казва той, бедност и доходи и здравни грижи, образование. Това са най-важните проблеми, които българските граждани сочат в социологическите проучвания. По тях именно страната ни изостава значително не просто спрямо развитите държави, а дори и спрямо държави от нашата черга, казва той. И друг коментар на 16 и 17 страница. Красен Станчев, председател на съвета на Института за пазарна икономика. Икономическата страна на нещата винаги е една от най-важните. Черно море може да осигури ток за 50 години.
На страница 16 и 17 съществува технология, разработена от наши учени, с която може да се използват газ-хидратите, сероводорода от Черно море за добив на електроенергия. Една иновация, за която можете да научите повече от вътрешните страници. Има и правна трудова консултация на пета страница. Росен Бъчваров, говорител на данъчното. Ако са се трудили 6 месеца от дома си в България, работилите за чужда фирма дължат данък, напомня той. Да си плащаме. И не на последно място, но като последно заглавие предлагам и темата предложения според ситуацията с COVID-19, а именно ротация на класовете след 17 май. Възможна е нова ротация на класовете в училищата след 17 май. Ощетените випуски се връщат по-рано на училище, опитват се да балансират от образователното министерство между затваряне и присъствено обучение, дистанционно и присъствено обучение. И накрая прекрасната тема, агнешкото поскъпна с 15% само за няколко дни преди Великден. Това е положението. Вие останете с нас, както вече ви казах, интересен разговор. Ви обещавам с Димитър Найденов, депутат от Демократична България, който ще бъде на гости тук след малко. Добро утро, Бургас, продължава. Както вече ви казах, с гост в студиото тази сутрин, депутатът от Демократична България Димитър Найденов. Здравейте, господин Найденов. Добро утро. Радвам се, че уважихте нашия ранен час и присъствате тук при нас, защото ви предстои пътуване за София. За малко сте в Бургас, разбира се, сега отговорната работа е там, в парламента. Така е. Започнах с това и така съм поставила и темата ни тази сутрин. Страстната седмица започва днес. Днес е страстния понеделник. Отброяваме ги до великите светли празници, които ще посрещнем в края на седмицата. Много гореща и страстна седмица очаква и парламента, така че се подгответе. Аз обаче ще започна малко по-страни. Бургазлии ви познават, човек от бизнеса, човек и, може да се каже, и на музиката, на изкуството. Знам, че пеете много добре. Занимавате се и с като това. Хоби, да. Да, пеете, знам, слушала съм ви. За това ще започна с Оскарите. Няма как да не започнем с това. Да. Блестящата нощ на Оскарите. Въпросът ми, разбира се, няма да бъде да тълкуваме изцяло какво се случи, а свързан единствено с присъствието на бургазлийката, да, на българката Мария Бакалова. Как ви кара да се чувствате това, че тя е там сега и че такива хубави думи се казаха за нея? Това е голям повод за бургазлии да се почувстват така в фокуса на вниманието. Все пак Бургас е поставен на картата на света, пред очите на цялото човечество в момента. Повод за гордост, разбира се. Браво на нашето момиче. Надявам се някой ден да посети град Бургас, да разкаже да как се върне. Да се върне, да. Но така или иначе Бургас е давал много известни и надарени личности, големи таланти на българското кино от много години насам. Така и това потвърждава тази тенденция, че Бургас продължава да дава и ще дава такива личности светли на, да, на България и на света. Надявам се повече хора от Бургас да възприемат този светъл пример така като една отговорност, особено тези, които са се хванали да се занимават с такава общественическа работа и да бъдат също така повод за гордост на своите съграждани. Е, това е много хубаво пожелание. Само, че така леко прехождам и към темата за съединението, която неминуемо сега излиза на преден план, за това как може да се постигне някакъв консенсус, някакво смирение, някакво споразумение. Защото темата Мария Бакалова също раздели българите. Всичко е повод да се разделяме, всичко е повод да влизаме в конфликти. Защо това нещо в нашата народопсихология? Според мен последните 30 години в България текат едни процеси така под повърхността по завладяване на политическата и икономическата България.
Лошото е, че това минава през една хибридна война, през медиите, където много често опорната точка е да се внушава, че всички са маскари. И това преминава във всички сфери на обществения живот и разбира се, като направим една аналогия с политиката, ето, прехвърляме се и към изкуството, някой ще успее да направи нещо, казват, бе, устая тая и тя нищо особено не беше. Нейният преподавател малко се беше така изказал в такава посока, че не е кой знае какво. Не му е била любимка. Не му била любимка. Нали? И това нещо десетилетия наред се насажда. За съжаление, медиите му дават платформа на едно такова поведение от хора, които са поставени под фокуса на общественото внимание. И според мен, може би трябва да преосмислим така това поведение и да се опитваме да намираме позитивното. Дано, приключваме с тази тема. Дано, наистина това отношение, което видяхме към Мария Бакалова там на звездната каста, която беше събрана, звездната каста на света, на Холивуд. Дано то да ни помогне да се замислим и да се обединим. И сега поглеждаме към тази страстна и гореща седмица, която ви предстои. Днес нямате заседание, затова сте все още тук, но пък очакваме нещо друго с напрежение и с любопитство. Какъв мандат? Ще бъде ли връчен най-после мандат днес според вас? Конституцията повелява на президента, ако първата политическа сила не успее да реализира мандат, както това се случи с ГЕРБ, да го даде на втората. Тук президента даде една заявка, че ще изчака малко. Хората очакват днес евентуално някакво развитие, но по предварителна нагласа президента може би малко ще забави. Казва, може би той знае най-добре. Но това би било, ако се забави връчването на мандата, с мотива да се даде парламентарно време да минат някои от важните допълнения и изменения на изборния кодекс. Това е във връзка с очакването, че може би отиваме на предсрочни избори. Ако отидем на предсрочни избори по старите правила, това най-вероятно ще произведе същия резултат. По тази причина сегашният парламент демонстрира до сега волята да промени изборното законодателство по начин, по който да осветли, да направи изборите по-честни и по-прозрачни. Това е добре казано, дано да се постигне тази цел. За това ли мълчи Слави Трифонов, господин Найденов? Защото и той в крайна сметка не желая да съставя правителство. Поне не излъчва, такива сигнали. Аз не знам как неговите избиратели се отнасят към това предълго мълчание, защото ако той е работило до някъде в предизборната кампания, то сега според мен има обратен ефект. Не мисля, че те имат някаква готовност, но до последно очакваме изненади. Това, което ние сме заявили, е, че имаме готовност за подкрепа на едно такова правителство при ясно очертани приоритети. Но тук за зрителите трябва да е така ясно, че парламента се очертава с два вида мнозинство. Едното е за подкрепа на правителство, което ще бъде особено голямо. Може би за първи път в историята на българския парламент ще имаме правителство, ако бъде излъчено от една от трите опозиционни партии, подкрепено от 240 депутата, защото доколкото политическите лидери на партиите на статуквото ГЕРБ, БСП и ДПС се изказаха, те биха подкрепили правителство на една от трите опозиционни партии, което означава, че, както казах, за първи път може да имаме парламент с 240 гласа подкрепа за правителството. С пълно единодушие. Добре, само за малко да ви прекъсна. Да. След като е възможно такова развитие на нещата, защо все пак
Никой не вижда такова развитие на нещата, а по-скоро виждаме избори. Причините може би са две. От една страна, както някои хора коментират, липсата на готовност и желание на Има такъв народ да реализират мандат по някакви техни съображения. А втората е, че, както казах преди малко, мнозинствата са два вида в сегашния парламент. Има ясно изразена така позиция за подкрепа на правителство на опозицията. От друга страна обаче имаме едно ясно изразено мнозинство срещу реформи. Това стана ясно в гласуванията в пленарна зала, когато искахме да се изслушва Иван Гешев на всеки 3 месеца минимум, или всеки път, когато Народното събрание реши да го извика за да отговаря на въпроси, веднага ГЕРБ, БСП и ДПС се обединиха в желанието си да прикрият Гешев, да замажат неговата отговорност, като ни в клин, ни в ръкав решиха, че трябва заедно с него да се викат и административните ръководители на Върховния касационен и административен съд, което според категоричното становище на Венецианската комисия, което им беше, нали, внесено на вниманието на управляващите от ГЕРБ още преди време, те не могат да имат нищо общо, не могат да бъдат слагани под един знаменател по проста причина, че главният прокурор произвежда политика. Той провежда държавна политика, в този смисъл е политическа фигура, докато шефовете на административния и върховния административен и върховния касационен съд са административни ръководители. Те не провеждат никаква политика, както знаете, в едно съдебно производство. Има две страни само. Защита и обвинение, както и щети и са. Съда винаги е независим. Той не може да бъде политизиран под никаква форма, докато, нали, това, тези опити непрестанни на статуквото да принизяват съдиите до нивото на приравняват, не принизяват до нивото на главния прокурор, не спряха. Хората ще си помислят, добре, какъв е проблема те да отговарят на въпроси също, както и главния прокурор. Нали, важно е, че главния прокурор ще бъде викан, но не е точно така, защото комисиите ще бъдат на квотен принцип, т.е. от 6 партии по 2 човека. Това са 12 души, които вместо да разпитват един човек, който да отговаря на въпроси, главния прокурор, да, който трябва да дава отчет за дейността си, срещу комисията ще има 3 души, което ще дава възможност на партиите, които желаят да прикриват Гешев, да прекъсват изслушването му, като задават непрестанно и заливат с въпроси другите участници в изслушването, председателите на Върховния касационен административен съд, и по този начин да изяждат времето на комисията за работа. Тоест, това е непрекъснат процес. Опит да се прикрива Гешев, да се пречи на неговия контрол. Да, и разбирам. Това мнозинство ще попречи на всякакви реформи на съдебната система, предложена от нас, която цели да се произведе най-сетне в България работещо правосъдие, което да лови и вкарва крадците на обществените ни средства в затвора. Това, което не се е случило. Точно натам щях да задам въпроса, че тук е момента да представим вашия акцент на Демократична България е съдебната реформа. Като че ли всяка една политическа партия си извежда някакъв акцент от изборните промени, които желае, които иска да се направят преди този парламент да се разпадне или не. Нека обърнем внимание наистина за вашия акцент и защо акцент точно съдебната. Е съдебната реформа, да. Разбира се, и промяната на изборното законодателство да се даде възможност за по-прозрачни избори, по-честни и дистанционно гласуване. Било то по пощата и електронно, но най-важно е да отключим потенциала на голямата България да може да участва в взимането на решения в тази държава. Знаете, хората не емигрират от хубаво, те емигрират, защото държавата не са открили, че държавата им дава възможност за реализация, по принуда са напуснали. Тоест, те не са виновни. Те искат да се върнат, да. Но трябва държавата да е готова да ги приеме. Вие представяте си 2 милиона емигранти. Ако сега се върнат, те ще имат ли работа? 2 милиона работни места свободни в България има ли? Риторичен въпрос. Няма. Да, разбира няма. Се.
Така че една лека препратка към лъжите на Бойко Борисов и на ГЕРБ, че България е имало ниска безработица. България има уникално висока безработица, просто тя е изнесена в чужбина. Тоест безработните не стоят тук да си търсят работа, защото няма, и те емигрират. Тоест безработните ни са в чужбина. Като начало, така, вие искате да ги включите в процеса на гласуване. Поне да като едно добро начало. Да участват в издигането, възстановяването на България, да стане тя една по-добра държава, която дава повече възможности на хората. И тук е основният инструмент за това е съдебната реформа. Защото чрез съдебна реформа, чрез реформа на прокуратурата, която в момента работи само по поръчка от някакъв неясен властови център, който според нас се крие някъде в Сарайския кръг, изобщо не е това, което хората виждат в телевизията, Бойко Борисов, министър-председател и така нататък. През цялото време е ясно, че някой на него му дърпа конците. Всички вече почнаха да разбират кой е този някой след Росенец, когато се разбра, че от господин Борисов нищо не зависи към ония момент. Полицията отказваше да го изпълнява. Заповедите на кмета, зам-председател на политическа партия ГЕРБ, Димитър Николов, не можеше да накара един полицай. Нека не споменаваме полицай, хора, които в момента не могат да се защитят и няма не значение. Могат да... Да, то не е и темата не на разговора. Да, съдебната да. Реформа цели в България да се произведе работеща правосъдна система, която да лови нарушителите, крадците на обществени средства, да връща откраднатото в патримониума на държавата и по този начин да упражнява някаква превенция срещу бъдещи злоупотреби. Когато капана започне да хваща мишки, тогава вече ние ще можем да бъдем малко по-спокойни. В момента в България се злоупотребява безнаказано от хората, които са овластени. И по тази причина ние нямаме никакъв напредък последните, да кажа, 10 години. Нямаме чуждестранни инвестиции, нямаме разкриване на нови и добре заплатени работни места. Това нещо не може да се случи, ако ние нямаме върховенство на закона. Да има един закон, който да важи за всички. За това вашия акцент е първо. Правосъдната реформа това. Е на първо място. Вашите законопроекти, обаче, само законопроектите на Има такъв народ бяха приети. Това е по повод изборния кодекс, промените на изборния кодекс, но пак ви казвам, ето ги двете мнозинства. Ние дори сега да подкрепим правителство, предложено от Слави Трифонов, предполагам, че то не може да има дълъг живот, защото в момента, в който дойде нашия законопроект за изменение на за съдебна реформа, на закона, реформа... Да, за съдебната власт, тогава ние ще срещнем едно друго мнозинство, там където БСП и ГЕРБ изведнъж вече не са настроени опозиционно една срещу друга партия, се обединяват заедно с ДПС и тези опити за промяна на съдебната система, така че тя да започне най-сетне да работи в полза на хората, биват бламирани. По тази причина този парламент е обречен на къс живот, но защо ние бихме подкрепили едно правителство въпреки това, то би било единствено и само за да дадем на този парламент някакъв достатъчен парламентарен живот, необходим да се приемат важните промени в изборното законодателство, така че ако отидем на предсрочни избори лятото или есента, то да бъдат по нови правила, по по-прозрачен и по-честен начин. И нека ги изборим пак накратко. Кои изборни, просто да ги припомним на хората, кои изборни правила е важно да се променят. Независимо в чий законопроект са включени в момента, дали на Има такъв народ, дали на Демократична България или на Изправи се мутри вън. Мисля, че и всичките асистемни партии, които влезнаха в парламента, имат такива предложения. Да. Можем ли да ги обобщим? Кои са най-важните и най-неотложните? С две думи, това е дистанционното гласуване, въвеждане на задължително машинно гласуване навсякъде, промяна в състава на ЦИК, начина на избор на членовете, т.е. ние нямаме доверие в сегашната Централна избирателна комисия. Там има най-образно казано
представители на партии, които изобщо не са в момента актуални, като мога да кажа партията на Николай Бареков. Все още има представител вътре, реформаторския блок. Понеже, така или иначе, правилата в момента са, че който има представител в Европейския парламент, има и представител в ЦИК. И става така, че голяма част от партиите, представени в парламента, не са представени в Централната избирателна комисия. Това трябва да се промени. Това е едно от нещата. Най-важното – дистанционното гласуване. В проекта на Има такъв народ е заложено експериментално електронно гласуване, което може би ще бъде по модела на Естония. Така че нашето предложение е за пощенско гласуване, което е изпитано още от 19 век до днес, се ползва в много големи държави, като Великобритания, Съединените американски щати. Доста е сигурно, изпробвано и е начин да се отключи по-голямата избирателна активност. Именно по-голямата избирателна активност ще допринесе да се неутрализира купения, манипулирания и контролирания вод, от който българското общество страда. Той не е тайна за никой. Също така... Мъртвите гласове. Мъртвите гласове, да, чрез активна регистрация ще се почистят избирателните списъци. От друга страна, е много важно да се бори купуването на гласове през секционните избирателни комисии, защото всички знаем как определени купувачи на гласове контролират покупката си чрез достъп до протоколите в секционните избирателни комисии, където пише за съответното лице колко преференциални гласа има подадени и по този начин се отчитат срещу пари обещаните гласове. Това също е един от... Въобще е доста сложни задачи. Аз бързам, тъй като имам и други въпроси. Да. Мажоритарният вод защо? Мажоритарният вод не се коментира вече? И защо като че ли точно тези, които го искаха най-много, вече не го искат? Защото мажоритарният вод е така доста популистски ход от страна на хора, които целят да се харесат на избирателя, понякога дори знаейки, че това не е добро решение, но понеже звучи добре на избирателите, ще го казваме. А не е ли добро? Не е добро решение, защото при една компютърна симулация на сегашните избори, които минаха на 4 април, можем да анализираме, че в парламент, произведен от мажоритарни избори в два тура, ГЕРБ щяха да имат над 180 депутата, което сами виждате, че изкривява представителността на обществото към днешна дата. Това отпушва едни възможности за хора по места, по райони, където разполагат с по-голяма местна власт и влияние и средства, да си купуват места в бъдещ парламент. Проведен. И въобще е сложно, и административно е много сложно, 240 мандатни района. Ами мога да ви кажа, че първите депутати ще бъдат Васил Бошков, Делян Пеевски и всякакви други такива хора, братя Галеви, които няма да имат проблем да си купят по 20, 30, 40 хиляди гласа. Без дори да стъпват България. Без да стъпват България и стават мажоритарни избраници. Да. Тоест, не е най-доброто пропорционална система. Затова продължавам веднага нататък. Наистина имам много въпроси, а времето ни не е чак толкова много. Искам и се тук да уточним нещо много важно, което коментирахте вие, господин Найденов, за това как хората, гражданите, избирателите трябва да правят разлика между подкрепа в парламента и коалиция. Тоест, вие до някъде засегнахте темата, но всъщност има огромна разлика, нали? Да, хората много често, сега забелязвам вече, аз за първи път съм депутат вече 10 дни, ми задават въпроса защо, примерно, ДПС гласуват с вас, когато предлагате нещо и ДПС дигат ръка, вие да не би нещо с тях да имате. Тоест, ето как хората много лесно могат да бъдат подведени целенасочено. Аз вярвам, че в случая Движението за права и свободи играе тяхната си игра и демонстрирайки някаква подкрепа за нашите
предложения, се опитва така да се прилепи към нас и да остави у хората подобно впечатление, но най-общо разликата може да се обобщи така. Когато правиш коалиция с друга партия, обичайно вие участвате заедно в управлението, имате министри. Разбирате се, че това министерство се поема от вашата партия, другото министерство от другата партия, работите заедно, управлявате заедно. Отговорността? Отговорността се споделя, но когато определена партия реши да реализира мандат и други партии подкрепят това нейно намерение, без да искат нищо в замяна, без да искат да участват в управлението и да получат министерски постове, чрез които да провеждат политики, тогава те просто оказват подкрепа на тази партия. Това не означава, че са в коалиция с нея. Да. Просто и дават шанс да видят какво може да направи при някакви ясни приоритети. Тоест, и важни, както до сега изредихте тези за изборните правила, то, които вие подкрепяте. Така, точно така, но за нас е много важно и съдебната реформа, защото без съдебна реформа няма сигурност в България за бизнеса. А бизнеса е този, който осигурява работните места в една държава. Няма да дойде чуждестранен инвеститор, който да разкрие нови и добре заплатени работни места в държава, в която някой може да му открадне бизнеса, а институциите да не го защитят, както виждаме това да се случва през последните години. В този смисъл, ние бихме подкрепили правителство, за да удължим живота на парламента, но до времето необходимо да мине съдебната реформа. В момента, в който дойде дневния ред да се гласува предложените от нас изменения и допълнения на закона за съдебната власт и там най-важно да се каже премахване на специализирания съд и прокуратура, КПКОНПИ, Бюрото за защита на свидетелите на Гешева, тези репресивни структури на съществуващи, защото в България си има съд и прокуратура, няма нужда от някакви звена, които да не се отчитат по надлежния ред, а да си в някаква затворена система, общо взето специализирана прокуратура те осъжда, те арестува, специализирания съд те осъжда и ти правиш един байпас на съдебната система и минаваш по някакво бързо производство някъде, където правата ти съмнително не са защитени. По тази причина това са основните неща. Стигнем ли до там в пленарна зала и в момента, в който те не успеят да минат, ние нямаме място повече и време в този парламент да прекарваме. Ние не сме учили там да стоим 4 години да получаваме заплати. Ние влизаме за реформи, това, което сме обещали на нашите избиратели. И тези реформи, ако няма възможност този парламент, ако няма нужното мнозинство да ги произведе, ние нямаме желание да прекарваме излишно време там. По-добре да отиваме на нови избори и хората отново да решат. Това е, което очевидно демонстрират, макар и с мълчанието на Слави Трифонов и от Има такъв народ, и те демонстрират, няма защо да живее този парламент, отиваме на избори. Аз извинявам се, че ви прекъсвам, но си мисля, че в момента по-мъдрото е да се даде възможност на хората с очите си да видят кой подкрепя съдебната реформа и кой не е. Защото ако сега отидем на едни избори без това да е станало ясно, хората отново ще гласуват за ГЕРБ и БСП, техните твърди ядра, не разбрали, че тези партии не подкрепят, за ДПС изобщо не говоря, те не подкрепят реформите, те не подкрепят нашето желание държавата да мине на едно ново ниво, да се донесе повече справедливост, да се извършат необходимите промени, които да дадат резултата, борбата с корупцията, това за което ние сме заявили и влизаме. Ние трябва да дадем шанс на хората да видят кой е против тези неща. А това ще стане, като дойде време да се гласува за или против съдебната реформа. Тогава смятате да видят хората кой гласува да, против. Да, точно така. Смятате ли, че Има такъв народ няма да подкрепи? Има такъв народ биха подкрепили според мен съдебната реформа. Там има едно ярко изразено мнозинство срещу съдебна реформа и това са ГЕРБ, БСП да, и ДПС. Те са ясни. Въпросът е ясни, Слави, но много хора гласуват за тях. Така е. И така за това е. Те си имат твърд електорат. И за това може би имаме нужда от предсрочни избори. Хората да премислят искат ли да живеят в една по-законова държава, където всички процеси текат
под върховенството на закона, а не под върховенството на частния интерес на някой, който... Това, за което и Европейския доклад, Европейския съюз абсолютно, също настояват абсолютно. За върховенството на закона у нас и критикуват не Вижте, само нашата държава. Преди няколко дни отново слязахме с още едно място. От срамното 111-то място по свобода на медиите слязахме на 112-то. Това правителство и този начин на функциониране и на консумиране на държавната власт през последните 30 години не ни водят към нищо добро. Имаме нужда от реформи. Тези реформи минават през промяна на съдебната система, за да може виновните да получават наказание най-сетне. Защото това нещо хората го виждат. За това в тях се загнездва това чувство за безнаказаност. За несправедливост, социална несправедливост. Хора, които са по високите етажи на властта. Точно така. И нека погледнем пак отново към парламента. Иска ми се да вървим наистина към едни прогнози, защото разбирам призива ви. Нека сега е момента, сега е времето хората да слушат, да гледат кой какво предлага и какво подкрепя. Точно сега, тази страстна седмица на парламента. Наистина да слушат внимателно и да мислят. Споменахме за Слави Трифонов и това, че всъщност той не желае да представи правителство. Означава ли това, че изобщо няма да приеме мандата? Как ги виждате нещата? За мен, когато един човек отива на избори или една партия, то отива за да заяви и да реализира желанието си да управлява. Той иска подкрепата на избирателите да му дадат мандат да управлява. Когато си втора политическа сила, означава, че хората са ти вменили мандат да управляваш. Връщайки мандата, ти предаваш избирателите си по този начин. Аз затова казах и в началото, не знам хората как ще го изтълкуват, но все пак, когато си втора политическа сила, ти трябва да поемеш отговорността си. Ти трябва да покажеш готовност да изпълниш обещанията си и да реализираш мандат. Какво ще реши господин Трифонов? Не Съвсем знам. Скоро се надяваме да разберем. Единственото, което ме безпокои, че цяла България отново е в ситуацията да чака на решението на един човек. Аз мисля, че България вече достатъчно дълго носи последствията на вождиските партии, на такъв които тип лидерство. Отново зависим от това някой един единствен човек какво ще реши. Той мълчи. Надявам той мълчи се да си и тук поеме искам отговорността. Да, попитам, да ви попитам дали при него на следващите избори, за които вече почти със сигурност говорим, дали ще има спад в доверието? Дали ще гласуват по-малко хора, защото... Нямам представа. Българският избирател е непредвидим. Наблюдавам поведението на Фейсбук профила на Слави Трифонов. Не мога да кажа, че това е негово поведение. Просто има на човека, да който пише тия постове, нали, ако мога така да кажа, срещат голямо одобрение, въпреки че много често те не са ориентирани към сегашната политическа обстановка. Пускат се песни. Нали, шоуто продължава. Шоуто продължава, но хората очакват крайна сметка това, което им е обещано да им се покаже, да им се даде. Нали? Затова казвам, че когато си втора политическа сила, имаш отговорност пред твоите избиратели. Над 500 000 души така са ти е гласували доверие. Бързам трябва да се въпрос. Реализира мандат. Точно така. Бързам с следващия въпрос. Какви са рисковете на едно служебно правителство? Защото... Много анализатори казват, едно служебно правителство винаги крие рискове. На кой може да го връчи? Всъщност, как става? Президента решава. Примерно, може да го връчи на вас, на Демократична България. Конституцията е много ясна по този въпрос. След като първата и втората политическа сила не успеят да реализират мандат и втората сила го върне на президента, тогава започва нов кръг от консултации с партиите останалите, на които не е връчван мандат, след което президента решава по негово усмотрение на кого да връчи третия мандат. Това може да бъде всяка една от останалите партии, което включва БСП, ДПС, Демократична България и Изправи се, мутри вън. Всички останали. От кого очаквате, че ще се наеме да съставя правителство?
И примерно вие готови ли сте? Ние сме готови, разбира се. Пак казвам, това е един такъв исторически момент, който не се е случвал в историята на българския парламентаризъм. Всяка една от тези партии, които са партиите в кавички на протеста, получи такъв мандат, ще бъде евентуално подкрепена от 240 депутата. Но въпросът е не дали ще се излъчи правителство, а какви реформи ще може да проведе парламента. Това са две различни неща. Пак стигаме до двете мнозинства. Мнозинството, което подкрепя създаването на правителство, не е мнозинството, което ще подкрепи реформата съдебната, да, и да се пипа прокурора Гешев, което е притеснителното. И от тук на въпроса ви, какъв е проблема с служебното правителство? Служебното правителство по Конституция има една основна роля да организира нови предсрочни избори. Това, ако хипотетично Слави Трифонов върне мандата и не го реализира, проведат се консултациите и третата сила също не успее да реализира мандат, отиваме на едни предсрочни избори с най-ранна дата 4 юли, което ни поставя в една такава хипотеза провеждане на кампания юни, избори юли месец, когато хората са на море, което доста ще се отрази на избирателната активност, особено избирателите на Демократична България, представители на средната класа, по-младите са по-мобилни, обичайно след 4 юли или най-късно 11 юли, те са в отпуски и това не е добър вариант за, конкретно, за нас и не, за повечето политически партии. Но не е ли пък по-добре, колкото по-рано, по-добре? Надяваме се тази гледна точка. По тая причина ние се надяваме, ако няма да има правителство, то нека поне да е възможно най-рано на 4 юли. Най-късно на 11 юли, защото през август месец хората вече няма да са по местата си, на които живеят и могат да гласуват. Съответно, това ще повлияе много неблагоприятно избирателната активност, което отново ще даде огромна тежест на купения, манипулирания и контролирания вод. Да, мисля, че това е хубав финал на нашия разговор. Пак казвам, страстната седмица на парламента започва. Съвсем накратко, можем ли да кажем докъде можем да очакваме да се стигне тази страстна седмица? Дали можем да очакваме, че навръх Велик ден, тук виж сме узнали и новата дата на изборите? Или е твърде скоро? Твърде скоро е, според мен, по проста причина, че президента даде такава заявка, че ще изчака свършването на втория мандат, за да може да минат необходимите промени в изборния кодекс през парламента. И аз се надявам работа на Народното събрание през тази страстна седмица да е фокусирана именно там, защото нямаме време за губене. Дори гласувахме да се отмени великденската ваканция за парламента. Точно по тази причина няма време за почивка. Трябва да се работи всеки ден, да минат важните промени, за да може, ако имаме този авариен вариант предсрочни избори, поне да сме минимално подготвени за някаква базова честност в провеждането на следващите избори. Благодаря ви, господин Найденов, за този разговор. Да наблюдаваме, да слушаме, да мислим. Сега е момента, когато политическите партии по най-естествен начин, по естествен път ще излагат и предизборните си платформи, защото то няма да има време за някаква, кой знае каква предизборна кампания. Така че в момента и активността на гражданите е много важна. Много е важна и е много важно хората, когато гласуват, да не гласуват просто за политически партии, а да гласуват за реформи и партиите, които ги предлагат. Гласувайте за реформи. Димитър Найденов, депутат от Демократична България в 45-то Народно събрание в началото на страстната седмица преди Великден. Благодаря ви, успешна работа ви желая, господин Найденов. Хубав ден на вас и на вашите гриди. Продължаваме.
Добро утро, Бургас! Продължава с по-любопитното от спорта. Есмерай Брям. Есмерай е вече тук. Здравей, Есмерай! Тази сутрин обаче, чисто по-женски, ще започнем с Оскарите. Казвам чисто по-женски, защото ти ще ни кажеш нещо повече за тоалетите на Оскарите. Но най-напред, нека да те попитам и като бургазлийка. Как те накара да се чувстваш това присъствие на чудесната Мария Бакалова, на тази звездна карта, на това звездно небе там в Холивуд? А как може да ме накара, освен горда, защото наистина хората трябва да разберат, това е изключително постижение. Момиче от Меден Рудник и брат Пит да те приветства в голямото семейство на актьорите. Само да. По себе си говори, нищо, че не спечели Оскара. Да. Според мен, може би още не е дошло много времето. Е млада още. Но много. Смятам, че направи изключителен и много успешен старт, което ще е за кариерата. Виждаме великолепната й рокля. Виждаме великолепната й рокля. Тази рокля, тя казва, че с нейната човека, който отговаря за нейния стил, нейната стилистка, избира точно тази рокля, защото тя във филма започва като пепеляшка по някакъв начин и искат накрая да се преобрази, за да стане принцеса, защото това е върха на тази история, която, нали, приключва. Тоест и житейската история на Мария Бакалова. Тя едва от една държава бедна като това нашата. Това казва и тя. В реалния си живот се чувствам като пепеляшка, защото аз съм тази източноевропейска актриса с огромна мечта да бъда актриса в Холивуд. Според Мария, белият цвят е символ на новото начало. Да. Пък нейната стилистка казва, решихме, че това ще бъде, че това ще бъде нещо ярко, нещо, което ще вдъхнови хората за добро ново начало, казва Бакалова. Няма да бъде ярко, защото точно бялото е този цвят, защото всеки край е ново начало. По този начин го коментира на много известна марка. Да, да не я казваме марката. Да, няма да я казваме роклята. Но се скъпи рокли се появяваше тя през последните... Така да кажем, топ дизайнери избират да работят с нея. Това само по себе си означава, че тя има класата да може да носят, да може да носи роклите точно на тези дизайнери, защото колкото и да си известен, ако нямаш тази класа, със сигурност тези дизайнери не избират да работят с тези актриси. Абе, простичко казано, да го кажем, и си е красива. И тук се вижда вече колко е красива, защото във филма малко я правят на дивачка. Не малко, а много. Макар, че и там казва, се вижда от пепеляшка, да, се преобразява в истинска принцеса. И наистина голям успех. Нейната майка все още не може да повярва, че дъщеря е толкова известна, толкова популярна. Все още не може да свикне с тази мисъл. Но нека да кажем и на нея, че трябва, това вече е факт. И това е едно начало и това вече ще продължава. На самата Мария Бакалова пък да пожелаем да яхне вълната, защото в момента е точно нагребена на вълната. И, ами мисля, че нейните продуценти казаха, че тя работи в момента с пълна пара, не е спряла да дърба. Да, има ангажименти подписани за години напред, което е много добре за България, още повече пък за Бургас, дето казваме, ето, че и от Меден Рудник Може да стигнеш до Холивуд. В един глас го казахме. И дори да не е точно до Холивуд, до някакви върхове, до постижения, които да те накарат да се чувстваш наистина удовлетворен и щастлив от живота. Най-важното е да поемеш предизвикателството, твоето лично предизвикателство. Да, на това ни учи тя. Да, колкото и в България нейните професори да не... да омалуважават по някакъв начин. Малко, да. Да, труда е и в самия факт, че седиш редом до имена като Антони Хопкинс, който е на 83, е невероятен и за пореден път печели. Някак си смятам, че още не бива да се обръща внимание на това някой си професор, какво казал в България, защото
улекват по някакъв начин. Успехът е успех и той е признат в цял свят. Прекрасно е и виждам колко и двете с приповдигнат тон коментираме това и аз се надявам наистина всички да са толкова заредени от нейната хубава енергия. Сега продължаваме с спорта вече по същество. Започваме с баскетболния Черноморец Бургас, който за съжаление отпадна. Започваме с регионалните новини. Да, баскетболистите на Васил Евтимов отпаднаха от Академик Пловдив в втората среща в Пловдив с 91-77. В крайна сметка късата скамейка си оказа своето. Натрупа им се изключително голяма умора на момчетата от Черноморец. И ето това е резултата. Ако може би бяха вземали първия матч тук в Бургас, втората среща и там да победят, матч отново щеше да се върне в Бургас и може би тогава мотивацията им щеше да бъде различна. Но със сигурност се усещаше, че им вече имат изключителна тежест в краката, умората е натрупана. И толкова им бяха силите. Отпаднаха, но Черноморец направи един изненадващ сезон и никой не очакваше, че в редовния сезон ще завършат на четвърто място. Това е успех за тях. Самия Васил Евтимов каза, че само да кажем от мача да завършим, най-резултатни бяха за академик Вучич, Йере Вучич с 27 точки, а пък за Бургазлия с 27 отново Дианте Болдуин. Васил Евтимов каза, че иска да поздрави момчетата на Академи. Казва, че те са били по-добрите и заслужено продължават напред, че им предстои, че предстои едно лято, което трябва да се отпуснат, да помислят и може би ще направят една изненадваща и доста по-добра селекция за следващия сезон, където Черноморец ще се бори за медали. Така че ще дадат резултати тези уроци, така да ги наречем. Тези уроци със сигурност доста от момчетата ще бъдат нови за предстоящия сезон. Предстои, ще следим с интерес какъв екип какво се ще случва. Ще сформират. Сега продължаваме с две футболни победи. Нефтохимик Бургас и Черноморец Бургас. Футбол, победи. Да, някак си Нефтохимик най-накрая успяха да се събудят от този сън, в който бяха изпаднали, но може би и с... Ето сега ще видим снимките от мача. Нефтохимик успя да победи с 2-1. Вече имаше, знаем, че от събота бяха допуснати зрители на мача. Малко, но малко, да. От сърце. Успяха да победят с 2-1 и това ги направи вече продължава да са на 15-то място, но имат вече 20 точки и със същия актив. С 14-ти са Локомотив Горна Ряховица, Хебър пък е 5 с 42, но те имат шанса да останат в втора дивизия, във втора група. Така че до края на сезона на Нефтохимик има още 5 мача да изиграе. Трябва, пожелаваме им успех, защото наистина им трябва. Вече трети пореден матч печелят. Може би, ако по-рано бяха взели някакви мерки, нямаше да се допусне до това напрежение. Но все пак имаме някакъв прогрес и дано всичко да се случи наистина да отпадна, и дано наистина да останат в втора лига. Ще минем и към другия бургаски отбор. Да видим шансовете пред Черноморец. Да, той добави също нови 3 точки с победата си в 28-я кръг на трета лига. Те победиха с 3-0 единствения 11-я в класирането Хасково. С успеха си бургаския тим остава да държи лидерското място в класирането 69 точки пред основния си конкурент Марица Пловдив. Така че Черноморец, те пък се опитват да влезнат във втора лига и дай Боже да имаме два отбора във втора лига и по някакъв начин бургаския футбол да каже да се върне на място, на което сме свикнали да го виждаме.
И сега продължаваме с един любопитен тенис турнир, в който няма да има големи имена, звездни, но... Това е любителски тенис турнир. Известни бизнесмени от Бургас, както и международни такива, участваха на този турнир. Ние имаме кадри, може да наблюдаваме. Къде се проведе? Кои са тези тенис кортове? Това е на тенис кортовете в Сарафово се проведе. Участваха 40 състезатели на мъже двойки, като участие взеха състезатели, да кажем, те са любители състезатели от България, от Украина, от Русия и от Германия. Виждаме и техните знамена, които са поставени. Да, участниците. За пореден път се доказва, че някакси бизнеса обича тениса. Да. Както нашите политици. Да, за престижно се смята. За престижно. За престижно се смята тениса. По този начин, освен, че се забавляват и доста от тези, да кажем, сделки по някакъв начин, бизнес разговори се случват и на корта. Едно време се казваше, че в ресторанта се сключват много сделки, сега обаче е модерно на корта. Ами някак си, докато... На игрището за голф, например. Да, по този начин спорта за пореден път се доказва, че освен чисто емоционален, може да бъде прагматичен. Ето, случват се такива неща, но определено бизнеса, да кажем, в Бургас и в България избира тениса. Показаха ли ниво на тенис? Или само така играят за релакс? Ами, показаха, но това са, пак казвам, любителски турнир. Те няма как да очакваме от тях да бъдат като професионалистите, но самия факт, че играят на двойки, пък показва работа в екипи и едни други качества, които смятам, че трябва да притежава всеки един бизнесмен, нали? Освен чисто нали, от спорта, качествата, които имаш. Затова смятам и това избират. Тениса в Сарафово. Беше, вчера времето беше прекрасно за се играй навън и те се възползваха. Избора пък и на международните състезатели да дойдат на този турнир, все пак показва, че нивото. Базата ни е добра, имаме хубави бази спортни в Бургас, така че това е също много важно. Да, зажаднели от тази пандемия, всеки гледа да на открито, участва на открито с публика и така нататък. Мотивиращо наистина, а ти си ни избрала и мотивираща новина тази сутрин в рубриката за забавна, любопитна, мотивираща новина. Да, сега ще видим една снимка, с която ще продължим. Да. Виждаме, това е индийския спортист, казва се Санджай Синг, който благодари на кравата за млякото, което му дава и това му е помогнало да спечели 3 златни медала. Знаем, че в Индия кравата е на почет. Свещено животно. Свещено животно. И тази снимка сама за себе си говори. Това е лекоатлета, който наистина благодари на кравата. И смятам, че в тази снимка има много. Огромно послание има. Аз много ти благодаря за тази снимка, която си избрала в началото на Страстната седмица. Днес е Страстен понеделник, с който започва Страстната седмица преди Великден. Време, в което трябва да се сетим за смирението, за духа, за това, което изпитваме едни към други и за отношенията между нас, хората, за злобата, за зависта, която трябва да смирим и да се научим да се покланяме пред кравата, която ни е помогнала и ни е дала силите, за да постигнем нещо, като кравата, разбира се, в символичен смисъл. Аз смятам, че всеки трябва да може да благодари за това, което има не трябва непрекъснато да се чува аз искам, а това трябва, а наистина да се научим да благодарим, защото когато се научиш да благодариш, нещата тогава се получават и никой не е
по-нише стоящ от теб. От друг. От друг, да, точно така. Както и на по-високо, ние трябва да знаем, че сме равни и наистина в случая кравата, не знам това в България дали... Въобще е възможно. Да, но това исках да го покажа, за да се види. Да. Това са изключително големи спортисти, които нямат друго, освен мляко. И обаче имат тази вътрешна енергия, за да постигнат и с чисто човешки да ни дадат този урок, който виждаме. Този урок, точно така. С това завършваме в Страстния понеделник, началото на Страстната седмица преди светлите великденски празници. Благодарност, това, с това завършваме се смирай, която дума излезе в края. Смирение и благодарност. Всеки ден ще ви чета информацията за всеки един страстен ден от седмицата. Бъдете с нашата програма, ще следим, разбира се, и Страстната седмица на парламента. От нас се смирай, довиждане до утре в 8.